Нищо не може да се сравни с свежестта на въздуха след дъжд, когато природата е преродена и слънцето сияе отново. Как ми се иска да можех да пренеса тази свежест и върху моето пране. Опитайте новата Аче Raindrops с пълната и избелваща сила и с нов аромат. Аче. Чисто бяло и здраво.